Здравейте хора, идва ред на една друга хорър поредица, която искам да направя отделно видео. Не съм много издан, съответно видеото няма да бъде толкова дълго, но е една поредица, която на първо гледане въобще не успя да ме грабне по никакъв начин, даже лично за мен имаше доста серии, които бяха доста скучни. Като изключиме първите три, които стояха доста добре, но когато успях да си ги намеря на съответните видеокасети, които ще покажа след малко, някакси когато се гледат тези филми на оригинални физически носители, изживяването е доста по-различно, макар и да е с VHS quality. Разбира се, имам някои от тези филми на Blu-ray, но днескашното видео ще напрегна внимание на видеокасетите. Затова да не губим повече време и да започваме. Първата официална видеокасета на Hellraiser е именно тази на Tandem Video, изчадена на Ада 2, Обречени на Ада. Това е една от най-хубавите и представителни Tandem обложки на филм, който съм виждал. А както вече знаем, Tandem са издавали всякакви глупости, които малко или много нямат никаква стойност. Но тази касета, просто самата обложка, е просто уникална и бих си представил как при видеи в видеотеката на времето, задължително бих я взял да я чекна. Супер е просто като цяло. И е в голяма кутия, да подчертаем, в стандартните малки. Това е спайнат. Отзад продължаваме да имаме този гор. Тези показни сцени от филмите, които показват неговото същество. Естество, извинявам се. Не съм сигурен тук дали ще успеете да прочетете самарите за филма, но може да паузирате и да опитате. По-близо да покажем и самите сцени. Може би тази серия съм я гледал най-много пъти. Доста хора не са и почитатели, познавам хора, където са фенове на първите три, но не харесват останалите, и други, които пък харесват последните, но не харесват първите. Разбира се, вкусове всякакви, но аз с времето успях да оценявам всеки един от тези отделни продукти на тази поредица и малко ли много си ги харесвам всичките. Разбира се, има изключения. И нещо, което прави касетата още по-готино, готина в случая, е този вътрешен арт по самата касета. Изглежда просто уникално. Имаме брандирано логото на Tandem. И отново тук имаме още арт към самата касета, което сама по себе си я прави превъзходна. Преминаваме към следващата, а именно Hellraiser 3, Ад на земята. Това е изданието на старата Александра. И е отново с доблаж, както и тази на Tandem Video. Това е спайнат. Това е което имаме отзад. Имаме няколко показни сцени. И това е въпросното summary. Логото на старата Александра. И вътре имаме самата касета с готените стикери на старата Александра. И тази страна също. Преминаваме към вече straight to video филмите от поредицата, започвайки с Hellraiser Адът, който не беше никак лошо продължение по мое мнение. Обложката е също доста готина. Този път изданието е на Maystar Video. Това е което имаме отзад. Този път нямаме толкова много показни сцени. Отново имаме това дълго summary за съответния филм. Този път изданието е с субтитри. И
Това е самата касета. И последната касета, която аз притежавам в моята колекция, е съответно на Прооптики. От късните периоди на издаване на видеокасети. Една, по мое мнение, от, ако има топ 10 за най-редки видеокасети, аз може би бих сложил тази в тази категория. А именно Hellraiser в Търсене на Ада. Това е доста готина касета. Филмът не е толкова на нивото на предшествениците си, но на мен лично доста си ми хареса. Това е Spinet. Това е, което имаме отзад. Нещо, което може би така доста ми харесва в този филм е, че актрисата, която изигра Кърсти в първите три филма, се завръща отново със своето участие. Тук имаме доста кратко съмари за тази серия. Което имаме отдолу. Отново с субтитри. И това е съответно касетата. Хартиеното лого на Прооптики и брандираното заглавие върху самата касета. Това са моите налични Hellraiser филми в моята видеоколекция. Беше почнал да се коментира, че има и други излизали, като съответно четвъртия филм, който също се води, че е излизал. На този етап аз лично не съм го виждал, носят се просто на този етап слухове. Първата съм е виждал на пиратска касета с дуплаж. За останалите серии нямам никаква представа, но знам, че последните три филма с Клайв Баркър са излизали на DVD. Но на касети от официалните, поне на този етап, са тези, които в момента виждате пред вас. Така че надявам се да ви е било интересно. Ако имате, разбира се, повече информация, пишете това в коментарите и до следващото видео. Чао ви!